Здравейте, аз се казвам Кристиян Асенов Димитров, на 13 години съм. Живея в град Нови Искър. Казвам се Елизабет Димитрова, на 13 години съм от град Кюстендил. Аз се казвам Лери и съм на 11 години. Живея в София. Аз се казвам Мирослав Красимиров Манов, на 10 години съм. Аз се казвам Владяна, на 5. Това е дедо, това е мама, това е Ева Титра. Аз това Адин. Защо са ти тези апаратчета? Защото без тях не чувам. Моето апаратче служи, за да мога да чувам. Аз имам два кохлеарни импланта, с които чувам. Можеш ли да чуваш без апарат? Чувам, но ми е трудно. Имам слухов апарат и имплант. Мога да чувам с тях. Какво е това? Ще ни кажеш ли? Абирен, защото ти това. Обичам да излизам с приятели, да тренирам тенис на корт, да чета книги. Обичам си машината за кафе. Обичам игра в футбол. Обичам да ям сладолет, бомбони и пизалки. Ами аз обичам да свиря на пиано. Най-много обичам да правя шпагат. Обичам да ходя на разходка с мама. Обичам да играя баскетбол, футбол и повече да карам колело. Обичам морето много. Да плувам, да се гмуркам, да събирам иди и да гледам рачетата. Браво на тебе, дай пет. Най-любимият ми човек е майка ми и баща ми. Много ги обичам. Най-много обичам мама. На света обичам най-много тати. Обичам най-много майки ми и баща. Най-много обичам моето семейство. Хайде обичам медво, обичам долу. Всички сърца бият еднакво.